Здравейте хора, както виждате, днес ще цъкаме 60 секунд. Пускаме New Game и направо сега започваме. Както видях, благодаря за 337 абонати и сега няма се бавим, още сега в началото започваме играта. Сега аз винаги започвам с едно и също нещо. Тоест, любимият ми Тими. И до него е маската, перфектно. Перфектно. Добре, взема. Ела скъпа. Така, взема пушката. Сме перфектни за сега. И после събираме само храна. Сега вземем набързо Мери Джейн. И вземем един бобец! Не? Вземем един бобец! Карта, дебели, давайте! Да. Взема тази табла бързо. Давай. Yes! Айде! Добре. Добре сме си сега. Да, без. Па. За малко прекъсах. О, добре, перфектно доберили сме тук в бункера. Карта перфектно за трейдване. Който да е някакво събавим. Никой не е гладен, всеки е добре. Искам още в началото Мери Джейн просто да мутира. 2 дена скипваме просто хора. 2 дена просто си ги скипваме и от другите вече започваме храна и други неща. Ето както виждате вече някои са гладни, само по физиономите мога да разбера. Ето търсти, жадни. Всеки е жаден. Тук слагаме Тими. Тими просто ми е любимия. Изпращаме го с карта, момчето. Не, изпращаме го с пушка. Направих една игра за загрявка. Това момче просто направи уникални неща. Взе 2 супи, взе 2 води, взе аптечка, взе и карта, взе и куфърче. И радио. Този просто е уникален, Тими. Казвам, ако си изтегляте 60 секунд, това е. Взимайте Тими. Само Тими изпрашайте. Ако не можете, това е друг въпрос. Кусвам в маската. Минус маска. Thirsty and hungry. Мери Джейн може в началото, защото е дебеличка. Супа, вода, другите само вода искат. Ама. Какво се прави с тази Мери Джейн? Ще я огаждаме, като иска да става мутант. -1. Както винаги. Hungry сте. Имаме супички. Днес 100 път са много добре с храна, запаси, добре сме. Днеска много добре се справяме. Сега малко ще пропуснем няколко дни. Айде! Тед замина. Нобън. Скипнахме едно. Айде! Всички станаха крейзи. Айде, честита. Трябва да тръгвам. Да. Окей, чао. Айде, го Тими. Алек, ти ще ушаеш след това, нали? Още малко яс трябва. Нок. Той намерил метки двата.
Crazy, crazy and hungry. Окей, Дими перфектен. Чокодес. Какво всички ли по... Леле. Всички поудяха. Леле. Айде, сега заминахме. Честито. Thirsty, starvation, crazy and tired. Thirsty and crazy, значи вода му трябва. Долари си изпращаме с карта. И се надяваме да донесе нещо хубаво. Така. След 30 ден вече стават малко по-напрегнати нещата. Сега е много лесно, просто... Аз винаги слагам тук тикчета и винаги получавам някакви хубави неща. Така, нищо не получихме този път, интересно. Скипваме 2 дена. Все пак, няма как всеки ден да ви кажем на тях. Има само една водичка и половина, което не е много хубаво. Отваряме 15 ден. Сега вече може... Плюс 2 бутилки. Айде. Аз се радвам, че скам, защото сега ще стигнат нещата. Карайте да ги екшенжвам ли заедно? Мисля, че за 10 е по-добре, ама... Няма вода, правим го. 16 ден. Има много вече запаси за вода и храна. Както виждате, сме... разболял се един. Тими, брат. Защо, бе, бате? Тими. Пушка за 4, не. Пушка за 4, не знам. 17 ден. Леле. Как изгубихте ти Долорес? И Дими ли умря? Поне Долорес е взела супер много неща. Браво, Долорес. Не кай, че си болна. Долорес не е болна. Where I go, you know. Даме ти вода направо. Още няма да те спрашваме на Expedition. Ти добре ли си? Се разболей, айде! За 2 дена пропускаме. Абе, чакай малко, аз ако изпрата... аз така ще скипна няколко дни, бе. Ма първо трябва да я нахраним. Гледайте сега. Как стрих се прави. Скипваме дни. Не ги скипнахме. Какво стана, бе? Where I go, you know. Няма кой. Защото като бях... като цъкаш тази игра. Като цъкаше с Тед. Тед просто отиваше сам. И скипна така 5 дни. Което е вау. Добре, ние аз да тръгвам. Окей. Айде, чао, Алек. Чао. Няма кой да извадим, затова... Ще жертваме радиото си просто, брат. Колкото стане са. Не, 22. На мен макса ми е 52. Where I go, you know. I put some on me. I know whatever you. Не знам, що си пея, брат. Много съм ухаю. Не си говоря стикай, да знаете. Добре. Сайде, бе, бате. По-бързо минате ни. Where I go, you know.
Аре, не сме го загубили, което е найс. Да, анкета. Не знам какво е това. Даваме вода, така. Ей, тук сега може да трейда за нещо. Ой, тя се изправи. Стана се. Може да изпрата, бе! Ах, Бранимира! Кажи ми сега, че мога да изпрата пак. Моля ти дай ми опция да изпрата. Не, утре. Айде, Expedition. Утре отиваш на Expedition. Чува ли ме? Да, господине! Да! Лапай този пръст. Where I go, you know. Пушка! Ай сега колко дни скифваме. Цак! Оп. 35 дни. Живи сме! 35 дни скипахме супер родния брат. Е, това ви казвам. Плюс супер, окей, но нямаме вода. Фак. Не кажа, че си dehydration. Hungry. Утре ще пратим пак. Шестен. Още мога да вярвам, че съм жив. Тя трябва да се изправи. Да се изправи. Още не, няма да й даваме вода. Като се изправи, значи да няма. Като не е тайрат, бе, бате. Много съм зле. Така, специалисти да ви казват съвети. Много съм зле, взех си я преди няколко дни. Добре. Всеки ден ще давам да, защото може и някой да се изправи. Пак. И да скипнем още няколко дни. Още мога да вярвам с договори, също сме живи, бат. Добре, няма нищо за сега да направим. Всеки знае Тадуя, че фамилия, красивата. Така. Няма какво да и правим. 40 ден. Аз ако си мина рекорда, после ще ви го покажа, аз ще ви покажа снимка. 52 ми. Интересно колко време ми е това сега. Извинявайте, ако е толкова дълго видеото, но... Може би е 20 минути макс, мисля, че. 41 ден, малко ще спидрнем, мисля, че. Where I go, you know. Всеки ден, ако искаш, ще давам храна, брат. Ама само не е вода, не вземай Долорес. Моля те, Долорес. 42 ден, окей, живи сме. Така. Не ти трябва нещо. Махай. Така, спидърваме. Ох, ако знаете как съм си натърдил задните части. Просто... Чакай, търси ли пише? Да, търси, хубаво, че го видях. Което не е много добре, че пише търси. Expedition, да, ще ходя. Точно се изправила, изправила се. Айде, скипаме още няколко дни. Айде, Долорес. С какво сега? Карта! Айде сега видим колко дни. 46, 47, 48, 51! Леле, ви, ако знаете колко ми е рекорда. Леле, Долорес, леле и бразво, леле. Дали ще стигнем 60 ден?
или скандално, скандално. Филм е ролинг. 52 ден. На мен рекорда ми е 52 ден. Чакайте на бързо. Не. Пос. Hungry. Не, thirsty. Перфектно. 53 ден. Минах си рекорда. Айде, мачка и бати. Ах, то сте, брат. Не ми харесва там. Hungry and thirsty. Значи слагаме от всичко. Така. Трябваше да отговоря. Кой е излязъл? Hungry. Ах, добре. О. Ле. Гледай, сега нищо ни трябва за сега. Money. 56 ден. А радиото замина. Минус радио. Троши не. Свършване водата. На. Значи 60 ден поне ще стигнем. И знае сладината. Хайде да видим. Ще открием ли път към победата. 58 ден. Още сме живи. Върнала е фенерчето Dolores. Hungry Dolores. Искам само сега тук да ви кажа едно нещо. Алгоритъм е серия от команди за постигане на дадена цел. Чакайте, че малко се запанах. Алгоритъм е серия от команди за постигане на дадена цел. Ето бе, аз си го помня наизуст. Това е за майка и баща ми да знаят наизуст. Помня сега! Всичко вече рискуваме, то няма за къде. Ай! Не, молите да е живо. Не е живо. Точно се изправила. Не знаех. Яли, пили и се веселили. Така. Изпращаме те с карта. И сега пак ще ви го кажа. Алгоритъм е серия от команди за постигане на дадена цел. Айде. Знам го. А знаете ли разход... 66 ден! 66 ден! Заминава е. Долара с вас капта. Добре, няма нищо. И сега ще ви кажа разклонения алгоритъм, да си го знаете и вие. И алгоритъм, ако искате да го запомните, запомнете го. Иначе разклонен алгоритъм. Разклонен алгоритъм се използва, когато трябва да се извършва команда в зависимост от верността на даденото условие. Запомнете го от мен. И сега. До нови срещи и чао от Dolores.